Здравейте, зрители на Стари Вево! Днес ще ви представя един туториал, едно трикче как да хакнем школа. Не е трудно, просто се изисква да повторите следните стъпки. Оценката, която ще променим, ще бъде тази двойка. Сега ще ви покажа как става. Отиваме върху двойката, цъкаме десен бутон на мишката и инспектиране. Ще ни излезе ето този прозорец с код. Така, понеже сме цъкнали с десен бутон върху двойката, е селектиран кода за двойката. И сега ние ще го подменим. Първото нещо, което ще направим е, ще променим ето тази двойка. Цъкаме два пъти на шестица. И след това ще променим нейния цвят. Така че цъкаме върху този код и променяме само ред. Трябва да стане green-jungle. Green-jungle. Готово. Вече имаме шестица. Обаче проблема е, че оценката е двойка. Окей, няма проблеми. Селектираме десен бутон и селектиране. Отваряме кода от стрелкичката и променяме оценката. Готово, вече сме си оправили успеха по английски. Това е.